Нека бъде слава на Бога. От Библията Саул и Давид представляват тук две поколения, които са обединени от едно нещо, и това е техния общ пророк, който помазва и двамата. То много рядко аз да не се чувам. В Библията две поколения са представени от Саул и Давид. И те са обединени от един пророк. Той ги помазва и двамата. Разликата е, че в поколението на Саул проблемите са малки. Още няма държава, има една изгубена ослица или осел. В поколението на Давид врагът не е само взел ослицата или осела, той е дошъл докато те са на война, взел е всичкия добитък, взел е жените и семействата и най-вече взел е децата. Но общото остава пророческото слово на пророка, който ги помазва. Проблемите в България днес в евангелизма не са същите като преди 25 години. Те са много по-големи. Но по някаква причина, която ние не разбираме, пророкът е същия. Брат Джон Енойър идва с пророческо слово четвърт век след падането на комунизма, като преди 25 години е проповядвал и пророкувал, че комунизма ще падне, и той пада. Връзката между това поколение и това поколение е един пророк, който идва основно с пророческо слово. И най-доброто, което можем да направим, е не просто да приветстваме човека, да приветстваме Святия Дух, който има да каже нещо на църквата днес. И най-доброто, което можем да направим, е поколение след поколение след поколение да отворим ушите си и да чуем това, което Духът има да каже на църквата, чрез същия пророк. Мога ли да ви помоля да се изправите и не толкова да приветствате човека, а да ръкопляскате и да прославите Бога, който изпраща същия пророк. Does it work here? Yes, okay. Thank you very much. And the first thing I would say is we bring all honor to our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Първото нещо, което искам да кажа, е, че отдаваме цялата слава на Господ Исус Христос. Амин. Please sit down. Може да седнете. So I've come here in Sliven tonight. Тази вечер съм дошъл в Сливен, which was the first place in which we arrived and preached the gospel of Jesus Christ 25 years ago. Първото място, на което дойдохме и проповядвахме Евангелието точно преди 25 години. We went through the nation for 3 months. 3 месеца обикаляхме нацията. But this was the first place. Но това бе първото място. So I'm bringing a special message through a special scripture, part of scripture tonight. Така че тази вечер нося едно специално послание чрез специална част от писанията. And I would dare to say И бих посмял да кажа, that what we are going to read from the Bible now is well known by all of us. Че това, което ще прочетем сега от Библията, е добре познато на всички ни.
But I would dare to say that the message for tonight was given more than 50 years ago. Но също бих посмял да кажа, че посланието за тази вечер е било дадено преди почти 50 години. When I said almost 50 years ago. И отново подчертавам почти 50 години. And I emphasize, not 25 years ago. Не преди 25 години, искам да подчертая това. Because that is what we are celebrating, that 25 years ago the Red Power fought. Защото 25 години е това, което празнуваме днес, отпадането на червената власт в България. But what I am speaking about, the text I'm taking tonight, was given almost 50 years ago. Но текстът, върху който ще говоря тази вечер, е даден преди почти 50 години. And I heard that in Sliven when I arrived here. И аз чух тази история в Сливен, когато дойдох за първи път. Because some people told us when we arrived with our convoy in this city that something happened up in the north in Bulgaria, I think in some mountain village, 23 years before we arrived. И някои хора ни разказаха историята за това, което се е случило някъде в планинско село, какво се е дало там преди 23 години, когато за пръв път ние дойдохме. A prophecy was given. Пророчество е било дадено. And at that time, some of the men who knew about this prophecy were still alive. И по това време, през 89-та година, някои от мъжете, които знаеха за това пророчество, все още бяха живи. And they told me about that prophecy when we arrived here in Sliven. И те ми казаха за това пророчество, когато пристигнахме в Сливен за първи път. They said that 23 years ago, and that was in 1989. И те ми казаха през 1989 година тогава, че преди 23 години, 23 years ago, преди 23 години, a prophecy was given едно пророчество е било дадено, that at a certain time, че в едно определено време revival would break out in Bulgaria. съживлението ще дойде в България. And there was a sign given when that revival should begin. И с пророчеството е имало знак, белег, за това кога съживлението ще започне. That was not said that the revival should happen through these persons, but a sign they were a sort of a sign that the Lord will pour out His Spirit. И това не означава, че съживлението е дошло чрез тези хора, но те са като знак, че Бог ще излее от духа си. And these men in the mountain, they heard the Lord saying that the sign would be that a man would arrive and his name would be John. И тези мъже в планината чули от Бога, че знакът на това събитие ще бъде, че един мъж ще дойде и неговото име ще бъде Джон. And I emphasize here И аз подчертавам тук на това място, that I'm not speaking about any persons here, че не говоря за никой от присъстващите, not myself either, дори не и за мен самия, but I want to come to the facts. I want to come to но the fact искам да ви дам фактите, that we have to do with a verse of scripture which was given in that connection. които са свързани с стих от писанията, свързани с това пророчество. And that's the scripture we will speak about tonight. И аз искам писанията да говорят тази вечер. So the prophecy said that would come a man and his name would be John. Така че пророчеството дадено казвало, че ще дойде човек и неговото име ще е Джон. There would be another sign connected to this arrival. За неговото идване, за това идване е имало още един знак. That man would have a family and there would be many children in that family. Че този мъж ще има семейство с много деца. Много деца. No, okay. Many children. Много деца. And the third sign, that's what I'm talking about. И третият знак, това е което искам да ви кажа. The first message this man would preach would be on the text of the woman at the well. Първото послание, което този мъж трябвало да проповядва, трябвало да бъде за жената при кладенеца. Then there was another word given that the van, the mobile bus in which he would arrive would be red. И другата част от пророчеството било, че автобусът,
с който щял да дойде, трябвало да бъде червен. So these men, when there came foreign preachers, they came and they looked, they said, what's his name? И когато тези мъже дойдоха тогава в нашето събрание, те казаха какво е името му, как се казва. And if it wouldn't have anything to do with John, they would leave. И те били убедени, че ако не е Джон, просто ще се тръгнат. Then they would ask, does he have many children? И после питали, има ли много деца? And if he didn't have many children, they would go away. И ако нямал много деца, ще ли да се тръгнат? Then they would ask, what is he preaching about? И после следващия въпрос бил за какво проповядва. And they came to their first meetings, these people who arrived. И те дойдоха на първите ни събрания. And if they didn't preach on John 4, ако знакът не е бил изпълнен, че проповедта е от Йоан 4 глава, about the woman at the well, за жената на кладенеца, they would leave. ще се тръгнат. And the fourth thing, if he didn't arrive in a red bus, и четвъртото нещо, ако не дошъл в червен автобус, they would leave. ще се тръгнат. So now they came here to Sliven. Така че тези мъже, някои от тях дойдоха в Сливен. And they said, what's his name? И казаха какво е името му, как се казва. And my name is Johnny. Моето име е Джони. But here in Bulgaria they always called me Brother John. Но тук в България тогава винаги ме наричаха брат Джон. So that was the first thing. И това беше първото нещо. The second thing was, второто нещо, we have many children. Ние наистина имаме много деца. Whether you believe it or not, дали го вярвате или не, I'm the father of 16 children. Аз съм баща на 16 деца. And the story is that my first wife, she passed away. Историята е, че моята първа съпруга почина. And she left me with 4 children. И ме остави с 4, тогава имах 4 деца. And then shortly after I married Giselle. След това аз се ожених за Жизел. She's sitting there. Тя седнала така. And she has given me 12 children. И тя ми е дарила с 12 деца. So that makes it all 16 children. Така че общо 16 деца. And the people who heard it, they stayed. И те като чуха тези мъже това, They останаха в събранието, не искаха да се тръгнат. They said we want to hear what he is preaching about. Те казаха, искаме да чуем за какво ще проповядва. And I didn't know anything about all this. Аз не знаех нищо от цялата тая история. When I came here to Sliven, когато дойдох в Сливен, the first message I brought първото послание, което проповядвах, was about the woman at the well. Беше за жената при кладенеца. That was about John 4. За в Йоан 4 глава. That the Lord Jesus Christ met that woman at the well. Че Господ Исус Христос срещна тази жена при кладенеца. And when the people heard that, they sent message around. И когато хората чуха за това, те изпратиха посланието. And in this first meeting here in Sliven 25 years ago, и в това първо събрание преди 25 години тук в Сливен, there were about 500 people. Имаше около 500 човека. Like tonight here. Горе-долу като тази вечер. It was in some church. Беше в църква. I remember it was red. Помня, църквата беше червена. And people were everywhere. И хората бяха навсякъде. In the windows, in the doors. В прозорците, по вратите. And then the message went on. И посланието беше предадено. And the next town there were 1,000 people. В следващия град имаше 1000 човека. Then there were 2,000. После 2000. Next town there were 3,000. После 3000. Next town there were 4,000. После 4000. And the Lord started to pour out His Spirit. И Господ започна да излива от духа си. And people got saved. Хората се спасяваха. They got released from demon powers. Те бяха освобождавани от демонични сили. They got healed from their sicknesses. Бяха изцелявани от техните болести. They were baptized with the Spirit. Бяха кръщавани с духа. In the next town there were 5,000. В следващия град имаше 5000. 6,000. 6000. 8,000. 8000. And when we came to Varna, и когато накрая there стигнахме were до Варна, checkpoints everywhere. имаше милиционерски проверки навсякъде. There were barricades of police. Имаше барикади от милицията. There were 400 policemen. 400 милиционера. Some of them with dogs. Някои с кучета. There were a great lorry with a water cannon. Имаше големи
пожарни с водни струи. And people arrived from everywhere. Но хората така или иначе дойдоха от всякъде. I couldn't understand how they got there. Аз до момента не разбирам и не знам как дойдоха там. Because the police were everywhere. Защото милиционерите бяха навсякъде. But they came through windows, Но те дойдоха през прозорците, through gardens, през градините, through gates, през портите, through everything. през всичко, през което можеше да се Even минава. through the police barricades. И дори през милиционерските барикади. The voices of thousands of people were raising outside the church, the evangelical church of Lenin Boulevard. Гласовете на хиляди и хиляди хора се издигаха пред евангелската църква на булевард Ленин. And I was brought to a judge. A judge. Аз бях доведен при един съдия. Yeah, and a red police officer. И офицер милиционер. And they said to me, И те ми казаха: "You're not allowed to preach here." не ти е позволено да проповядваш тук. So I said, "But all these people are waiting that I'm giving them a word from the Bible." И аз им казах: всички тия хора тук чакат, защото ще им дам послание от Библията. So they looked upon the crowd and they said, "Okay, Те видяха тълпата и казаха: добре, you can preach. можеш да проповядваш. But there's one phrase you must never say. Но една фраза не бива да казваш. There's one sentence you must never mention. Едно изречение никога не споменавай. And we have heard you preaching all over the country. И ние сме те чули да проповядваш в цялата държава. And we have heard you saying that phrase. И те чухме да казваш точно тази фраза. I just tell you И ти казваме, that if you say it once more, че ако я кажеш само още веднъж, you don't know what's going to happen to you. не знаеш какво ще ти се случи. And I must say, И аз трябва да призная, and you know about it, и вие знаете историята, they were very good at threatening people. те бяха много способни в своите заплахи. So I got a little afraid. И аз ме достраша. You don't know what's going to happen to you. Не знаеш какво ще ти се случи. And I said, what is it, the phrase I must not say? И аз казах: добре, каква е фразата, която не бива да казвам? What is the sentence which is so dangerous, please? Кое е това изречение? Моля ви, кажете, което е толкова опасно. And they said to me, И те ми казаха: never say, никога не казвай: let my people go. пусти людите ми на свобода. And Chigomir was there. Where is he? Is he here? И брат Тихомир беше там. Къде е той? God bless you, Chigomir. Бог да те благослови. And your wife. И съпругата ми. And he shouted it in Bulgarian. И той преведе, извиквайки на български: Let my people go. пусни людите ми на свобода. And then hell was loose. И адът се разтресе. And we were arrested. Ние бяхме арестувани, We were deported. бяхме депортирани, But before that happened, но преди това да се случи, something happened in the small evangelical church. нещо стана в малката евангелска църква. Something very special. Нещо много специално. An event which has been forgotten. Събитие, което е било забравено. But I've come here tonight to remind you about that. Но тази вечер дойдох тук да ви напомня за това събитие. Because I believe Защото аз вярвам, that what happened there че това, което се случи там, in that little evangelical church, в тази малка евангелска църква, where 200 people went in after each other, където групи по 200 вярващи влязаха в църквата едни след други, during hours, many hours, за много часове, groups of 200 групи от 200 човека went into the church, влязоха в църквата and something happened in there, и нещо се случи там, which is so important което е толкова важно, that it must never be forgotten. че никога не бива да бъде забравено. God knows about it. Бог знае за това събитие. The devil knows about it. Дяволът знае за него. And we must never forget it. И ние никога не трябва да го забравим. So that's something which I would remind you about tonight. И това е нещо, за което искам да ви напомня тази вечер. But before I come to that point, Но преди да стигна до този момент, I better read the passage of scripture which is given for this night. нека прочета пасажът от писанията, който е даден за тази вечер. It was not given yesterday.
не беше даден вчера, It was not given last year. не беше даден миналата година, It was not given 25 years ago. не беше даден преди 25 години, It was given almost 50 years ago. беше даден преди почти 50 години. The scripture passage Пасажът от писанията about the woman at the well. относно жената прекладенеца. I'm going to preach on that tonight. Това е, което ще проповядвам тази вечер. And it's a scripture which is given by the Lord. И е писание, което е дадено от Бога. For the first meeting here in Sliven, За първото събрание тук в Сливен, 25 years ago, преди 25 години, and if the Lord gives a passage of scripture, и ако Бог даде пасаж от писанията, it never fades away. те никога не избледняват. It grows in power. Те растат в сила. It becomes more and more dynamic. Стават повече и повече динамични. So tonight, Така че тази вечер, when I'm preaching on John 4, докато проповядвам върху Йоан 4, here in Sliven, тук в Сливен, I'm not saying the same things as 25 years ago, няма да кажа същите неща, като преди 25 години, because we are living in a new hour. защото живеем в нов час. There's a new challenge, Има нови предизвикателства. and we have to meet that challenge. И ние трябва да застанем срещу тези And God is предизвикателства. giving us the weapon. И Бог ни дава оръжието. And there's no weapon as sharp and as clear as the Word of God. А няма оръжие по-остро и по-силно от Божието Слово. The Word of God is, says the Epistle to the Hebrews chapter 4, the Word of God is like a double-edged sword. Посланието към евреите казва, че Божието Слово е като двуостро. И има толкова много неща, които трябва да бъдат пробити днес. You have tried with your neighbors. You have tried with your neighbors. Опитали сте с съседа си, You have spoken with your family. говорили сте с семейството си, You have spoken with your friends. говорили сте с приятелите And си you will acknowledge tonight и тази вечер ще разберете that there are many of the things you tell them и ще признаете, че има много от нещата, които сте им казали which do not penetrate. и те не пробиват, те не биват разбрани. Am I right? Прав ли съм тази вечер? It's like you cannot come through. Като че ли не могат да преминат до тях. In Bulgaria, like in the West, you cannot come through. Както в България, така и на Запад, някои неща не могат да преминат, не могат But да there's пробият. one thing which penetrates. Но има едно нещо, което пробива. That's the Word of God. Това е Божието Слово. Hallelujah. Алелуя. It penetrates and it divides. То пробива и разделя. What is of the soul? Това, което е от душата, What is only the flesh? това, което е само плът, And what is the spirit? то отделя от това, което е духът. And tonight, Тази вечер and in the coming months, и в следващите месеци, in the coming years, if the Lord tarries, следващите години, ако Господ не се върне, a new war will go on. нова война ще се случи. It's already there. Тя вече се случва. It's a war between the flesh and the spirit. Война между плътта и духа. And it's knocking at the doors of Bulgaria as never before. И тя чука на вратата на България като никога преди. And the message about the woman at the well speaks about that war. И посланието за жената прекладенеца говори за тази война. So that with these spectacles, that we will read the passage tonight. Така че с всичко казано до тук ще прочетем пасажа за тази вечер. The war between the flesh and the spirit. Войната между плътта и духа. And the only thing which can divide these two hostile powers, И единственото нещо, което може да раздели тези противни сили, that's the Word of God. това е Божието Слово. So we shall read tonight. Ще прочетем тази вечер. I'm reading from John 4, Чета от Йоан 4 глава, like I did 25 years ago, както направих точно преди 25 години, here in Sliven. тук в Сливен. First meeting. Първото събрание. And the sign was, И знакът беше, when the revival is about to break out, че когато съживлението вече ще се случи. chapter 4, John, the woman at the well, will be the first message.
Посланието от 4 глава на Йоан за жената при кладенеца ще бъде първото проповядвано послание. And I believe tonight И аз вярвам тази вечер, that as I'm reading the same text, че четейки същия текст, given not 25 years ago, който е даден не преди 25 but години, almost 50 years ago, но преди почти 50 години, different signs. различни But the белези, most important one was the one with the Word of God. но най-важният между тях е този, отнасяйки се за Божието Слово. So I believe, dear friends, Аз вярвам тази вечер, скъпи приятели, that tonight this message here in Sweden че тази вечер това послание тук в Сливен shall open up the doors ще отвори вратите for a new revival. за ново съживление. So that we shall come to experience the same things again. За да можем отново да опитаме същите неща. Something that man cannot do. Нещо, което хората не могат, човек не It може can да only направи. be carried out by the Holy Spirit. То може да бъде направено само от Святия Дух. And the flood of Spirit was coming into Bulgaria 25 years ago. И потопът на Святия Дух идваше към България преди 25 години. May the Lord give us the same grace in this generation now. Нека Бог сега ни даде същата благодат в това поколение. So we are reading from John 4, and I read, and my dear friend Donny will translate it into От Bulgarian. Йоан 4 глава четем. Now he had to go through Samaria. No, we go from chapter 1, verse 1 in chapter 4. The Pharisees heard that Jesus was gaining and baptizing more disciples than John. Евангелие от Йоан глава 4 стих 1. Прочие, когато Господ узна, че фарисеите чули какво Исус придобивал и кръщавал повече ученици от Йоан, Although, in fact, it was not Jesus who baptized, but his disciples. не че сам Исус кръщаваше учениците му. When the Lord heard of this, he left Judea and went back once more to Galilee. Когато Господ чу това, той напусна Юдея и отиде отново в Галилея. Now he had to go through Samaria. И трябваше да мине през Самария. So he came to a town in Samaria called Sychar, near the plot of ground Jacob had given to his son Joseph. И така дойде в един самарийски град, наречен Сихар, близо до землището, което Яков даде на сина си Йосиф. Jacob's well was there. Там беше Якововият кладенец. And Jesus, tired he was from the journey, sat down by the well. It was about 6 hour. И Исус, така проче уморен от пътуването, седеше на кладенеца, а бе около 6-тия час. When a Samaritan woman came to draw water, Jesus said to her, Дохожда една самарянка да начерпи вода, а и каза Исус, will you give me a drink? дай ми да пия. His disciples had gone into the town to buy bread. Защото учениците му бяха отишли в града да купят храна. The Samaritan woman said to him, you are a Jew, and I'm a Samaritan woman. How can you ask me for a drink? Самарянката му каза, как ти, който си юдеин, искаш вода от мен, която съм самарянка? For the Jews do not associate with Samaritans. Защото юдеите не се сношават с самаряните. Jesus answered her. Исус ѝ отговори. Sir, you know, Jesus answered her, if you knew the gift of God and what it is that he asked for a drink, you would have asked him, and he would have given you living water. Исус в отговор и каза, ако би знаела Божия дар и кой е он, който ти казва, дай ми да пия, ти би поискала от него и той би ти дал жива вода. And you go on reading from verse 11 to verse 19, brother. Казва му жената, Господине, нито почерпало имаше кладенецът дълбок, тогава отде имаш живата вода. Нима си по-голям от баща ни Якова, който ни е дал кладенец и сам е пил от него, и чадата му, и добитъкът му. Исус в отговор и каза, всеки, който пие от тая вода, пак ще ожеднее, а който пие от водата, която аз ще му дам, няма да ожеднее до века. Но водата, която ще му дам, ще стане в него извор на вода, която извира за вечен живот. Казва му жената, Господине, дай ми да пия от тази вода, да не ожеднявам, нито да извървявам толкова път до тук.
да изваждам. Казва Исус, иди повикай мъжа си и дойди тук. В отговор жената му каза, няма мъж. А казва Исус, право казваш, че нямаш мъж. Защото петима мъже си водила и той, който сега имаш, не ти е мъж. Това си право казвала. И казва му жената, Господине, виждам, че ти си пророк. Hallelujah. Yes. Okay. So, this passage starts to telling us about the war. И този пасаж започва да ни говори за войната. There's a war between the flesh and the spirit. Има война между духът и плътта. That was why Jesus had to leave Judea. Ето, това бе причината, поради която Исус трябваше да напусне Юдея. The Pharisees saw the revival. Фарисеите видяха съживлението. They saw that people were flocking around John and Jesus. Видяха, че хората се събираха около Йоан и около Исус. And jealousy came up into their hearts. И имаше завист в сърцата им. And Jesus observed immediately that the flesh was now working. И Исус веднага разбра, че плътта вече работеше. And he left immediately. И той напусна веднага. And he went to Galilee. И отиде в Галилея. And we should understand Ние трябва да разберем, that when the flesh and the spirit starts to operate, че когато плътта и духа започват да действат, when that war is going on, когато това воюване, тази война се случва, God is able, Бог може, through everything what happens, чрез всичко, което се случва, to lead us to the right place. да ни заведе на правилното място. You have experienced it yourself. А вие знаете това от вашата опитност. You have had terrible problems. Някои от вас са имали големи проблеми. Perhaps problems with the flesh. Може би проблеми с плътта. Perhaps problems with your family. Проблеми с семейството. Or with your work. Или с работата ти. Whatever it is. Каквото и да е. But the problem has been raised by jealousy or something else which has to do with the flesh. Проблеми, които идват от завист или от нещо друго, което произлиза от плътта. And when you sum up the whole thing afterwards, И когато се сумира цялото нещо накрая, you can see that the Lord has been leading you through that process. можеш да видиш, че Бог те е водил през този And процес. He has led you to the right people И те е завел до правилните хора, in the right moment в правилния момент, to help you in the right way. които могат да ти помогнат по правилния начин. Am I right? Прав ли съм тази Some of вечер? you have experienced that. Някой от вас I са have имали такава experienced it. опитност. Аз съм имал такава опитност. Problems Проблеми, which was caused by the flesh които са причинени от плътта, pushed me in the right direction са ме водили, са ме натискали в правилната посока, so that I came to the right place за да мога да дойда на правилното място, in the right moment, в точният момент, met the right people да се срещна с правилните хора and got help from God. и да получа помощ от Бога. And here we have Jesus. И ето тук историята Исус. He saw the Pharisees. Той видя фарисеите. He saw the jealousy in their hearts. Видя завистта в And сърцата he им. looks upon Bulgaria now. И той вижда България And днес. there has been a revival. И ето където е имало And съживление. after the revival, И след съживлението he has seen the same thing. виждаме същото нещо. There's been jealousy there and jealousy there. Виждаме завист тук и завист там. And many of us, we have been discouraged. И много от нас са обезкуражени. And some have asked the question, where's all this leading to? И някои дори се задават въпроса, къде ни води всичко това? And the answer tonight is, Отговорът тази вечер е, it is leading you in the right direction. води ни в правилната посока. He had to go through Samaria. Исус трябваше, And in беше Samaria длъжен да there мине was a през woman Самария. waiting. И там имаше една жена в Самария чакаща. He had to come to that well. Той трябваше, бе длъжен да дойде до този He кладенец. had to meet that person. Трябваше да се срещне с тази личност. And the Holy Spirit had to work in that moment in a very special way. И Святия Дух трябваше да проработи в този момент по много специален начин. This place is the first place in the New Testament Това е първото място в Новия Завет, where Jesus openly declared където Исус отворено обявява, заявява to a Samaritan woman. на самарянка, на жена самарянка. And the Jews have no association with the Samaritans. Тъй като евреите нямат общение с самаряните. But this is the first place. Това е първото място.
that Jesus openly declared, където Исус декларира, tells to this woman there at the well, казва на тази жена там на кладенеца, Messiah, че Месия, it's me. това съм аз. I'm the one. Аз съм този. This is the first place. Това е първото място. And the reason why he could say that И причината, поради която той го казва, was a war of the flesh was going on in Judea. че имаше война с плътта в Юдея. Pushed him up towards Galilee. А война, която го притисна да отиде към Галилея. And he had to go through Samaria. И той трябваше бездлъжен да мине през Самария. And there something happened which have a great importance for us tonight. И там се случи нещо, което е изключително важно за нас тази вечер. So this woman, И тъй тази жена, she saw him sitting there, тя го видя седящ. and she saw that he was tired. He was tired from the journey. И тя видя, че той е уморен от пътуването. And some people will say today, but isn't he the Son of God? Някой би казал днес, той не е ли Божия син? He's a spiritual Superman. Той е духовен супермен. And we are waiting some miracles. И ние очакваме от него чудеса. We are waiting something very spectacular. Очакваме нещо спектакълно. We are waiting that somebody shall come and show us something which is very, very phenomenal. Очакваме някой да дойде да ни покаже нещо изключително феноменално. Yes, we are going for it. Отиваме точно за това. Because if these persons turn up Защото ако тези хора and дойдат, show us some great ако miracles, този човек дойде, може да ни покаже велики чудеса. then we can be sure that God is working. И тогава ще бъдем абсолютно сигурни, че Бог работи. And here was sitting a man, А в историята виждаме един мъж, tired of the journey, уморен от пътуването, hungry, гладен. and he said, И той казва, Messiah, Месия, that's me. аз съм това. And this is a great, great truth, И това е голямо доказателство, which has to do with the way God is working in revivals. което има отношение в начина, по който Бог работи в съживлението. Don't go for the great spectacular things. Не отивайте към за големите спектакли. No, go for the truth. Отивайте заради истината. Go for the truth of the Bible. Отивайте заради истината в Библията. Because there will be many, many false prophets coming. Защото много фалшиви пророци ще дойдат. And we shall understand that all those who are not confessing И трябва да разберем, че всички, които не изповядват, that Christ has come in the flesh, че Христос дойде в плът, they are not of God. те не са от Бога. The Bible says in John 4, Библията казва в Йоан 4, from verse 1 to verse 4, първо Йоан 4, от 1 до 4 стих, that those who does not acknowledge that Jesus came in the flesh, че онези, които не разпознават, не изповядват, че Исус he дойде was в плът, tired like you and I are tired. той бе уморен, както вие и ние сме уморени. He was looking for something like you and I are looking for something. Той търсеше същите неща, които ние търсим. Those who do not acknowledge that Jesus Christ has come in the flesh, Онези, които не разпознават, не изповядват, че Исус Христос дойде в плът, going through all the problems, минавайки през всички проблеми, as we are going through the problems, както ние минаваме през проблемите, these powers are not from God. тези сили не са от Бога. Islam, Исляма, the Quran, Коранът has a story има история, that Muhammad, че Мухамед he met some enemies се срещнал със свои врагове and they threw stones on him. и те го замерили с камъни. And the Quran says И Коранът казва, the stones came че камъните дошли близо and they fall down in front of him as flowers. и паднали пред него като цветя. And the Christian who can discern by the Spirit, И християнинът, който може да разпознае чрез духа, he will say, той би казал, that's not the Spirit of God. това не е Божия дух. No, Jesus was not met by stones who fell down like flowers around him. Исус никога не бе замерен с камъни, които спадат като цветя пред него. The nails were real nails. Гвоздиите бяха истински гвозди. The whip was a real whip. Бичът бе истински бич.
The persecution was a real persecution. Преследването бе истинско преследване. The misunderstandings were real misunderstandings. Неразбирането бе истинско неразбиране. The burdens were real burdens. Теготата бе истинска So тегота. what is the Lord promising you? И какво ти обещава Господ? When you're asking for a new revival, Когато молиш за ново съживление, what are you expecting to happen? какво очакваш да се случи? Are you expecting to have great things falling down from heaven? Очакваш ли велики неща да паднат от небето? Or are you expecting that you're coming up against powers of the flesh, Или очакваш, че ще се срещнеш с битката с which силите are на hostile плътта, against you, които са врагове, вражески and срещу which теб, will give you problems which are not problems of the flowers? и които ще ти дадат проблеми, които не са проблеми на цветя, No, they are like stones hitting you. а те са като истински камъни, които те And when the Apostle Paul was stoned, удрят. Когато апостол Павел бе замерен с камъни, he fell like dead to the ground. Сол тогава той падна като мъртъв на земята. He was blessed by stones. Той бе удрен от камъните, благословен с камъните. Те не бяха цветя. They were really granite stones. Те бяха истински гранитни камъни. And he was lying there like dead. И Сол тогава, че той лежа там като мъртъв. And then the power of the Lord came into him И Божията сила дойде в него and raised him up. и го възкреси, въздигна го. And he could go on. И той продължи. But he had to go through the problems. Но той трябваше първом да премине през проблемите. And if you are asking for a revival now, Така че ако молиш, искаш съжаление сега, the Lord will say yes. Господ би казал да, You will have it. ще и го имаш. But you will have it with all the problems, Но ще го имаш с всички проблеми, with all the wars coming against you from spiritual demon powers. цялата война идваща срещу теб от демонични и духовни сили. You will have to have it with all the Herods, all the pharaohs standing against you. Ще го имаш с всички фараони и всички иродци, противостоящи против теб. You will have it with a flood of temptations which is coming from hell. Ще го имаш с изкушенията, които идват от ада. And you will be hit by it. И ще бъдеш удрен. You will not be taken away from it. Няма да бъдеш отнет. You will have to go through it. Ще трябва да преминеш. And when you come through it, Когато преминеш през всичко това, and you are like dead, и си почти като мъртъв, and you're tired, и си уморен, and you cannot any не longer, можеш да продължаваш, then the Holy Spirit shall come тогава Святия Дух ще дойде and raise you up, и ще те and въздигне. you shall go forward with a new И power, ще продължиш с нова сила and you напред. shall go forward with a comfort. И ще продължиш с спокойството. God has given you a comfort Бог ти е дал спокойствие in the darkest hours of your life, в най-тъмния част на живота ти. and you will be able to give this comfort to other people. И ти ще можеш да дадеш същото спокойствие на други хора. Oh, the Lord is needing a people Бог се нуждае от хора. who raise up in these last days. Издигнати в този последни дни. A people in Bulgaria Хора в България, who's not looking for easy ways, които не търсят лесният начин, sentimental preaching, сантиментално проповядване, who are not playing church, които не си играят на but who църква, are coming with the power of Jesus Christ, които идват със силата на Исуса Христа and who are standing against the tide, и които ще стоят срещу прилива, because a tide will come over you. защото приливът ще дойде върху теб. It will come from the east, Ще дойде от изток and it will come from the west, и ще дойде от запада. and you will have to stand against it. И ще трябва да устояваш. And I believe Аз вярвам, the Lord shall give you power че Господ ще те даде силата to be the people of God да бъдете Божият народ in a coming revival. в едно идващо съживление. So it says here in Scripture Казва се тук в Писанията, that she asked him for a drink, and he said to her, "If you knew who is speaking to you." че тя го помоли че той я помоли за питие. If you only knew who's talking to you now, И той каза, ако ти само би знаела кой ти говори, then you would ask him for a drink, тогава ти би помолила за питие. and he would give you living water. И той би ти дал жива вода. If you only knew. Ако само знаеше.
And when Jesus approached Jerusalem, Когато Исус се приближи към Иерусалим, he wept. той плака. And he said, И той каза, if you only knew ако само би знаел the visitation you have had, посещението, което е върху теб, but now it is hidden for your eyes. но сега е скрито от очите ти. And if I should interpret that into common language of today, Ако би трябвало да интерпретирам, да тълкувам това с обикновени думи днес, Bulgaria 2014, България 2014 година, I would say, бих казал, if you only had known ако само бихте знаели who was speaking to you кой говори, 25 years ago, кой ви говори преди if you 25 години, only knew, ако само знаехте, I tell you, казвам ти, you are wrong. You are wrong. в грешка сте. If you think Ако мислите, it's only a preacher coming to speak to you, че само проповедник идва за да ви говори, I tell you, you're wrong. казвам ви, че сте в грешка. If you're only expecting some memory 25 years ago and inviting a guest who can tell you about that. Ако очаквате само някакви спомени от преди 25 години, които да ви разказват. No, if you only knew who is speaking to you tonight, Ако знаете, ако само знаехте кой говори тази вечер, you would ask for a drink вие бихте помолили за питие. and he would give you living water. И той би ви дал жива вода. And you didn't have to come out to do religious things to take the water up any longer. И няма да е нужно вече да идвате само за да извършвате религиозни неща. It would flow by itself. Защото тази жива вода тече от само It's себе a си. source which is within you. Тя е източник вътре в тебе. And it comes from eternity Идва от вечността and it goes into и eternity. отива в вечността. It's eternal water. Вечна вода. And the Lord is ready to pour it out. И Бог е готов да я излее. Even tonight in this meeting. Дори тази вечер тук в това събрание. If only you will accept the conditions Ако само бихте приели условията, which we see in this passage of Scripture. които виждаме в този пасаж от Писанията. So now finally, И тъй най-накрая. Jesus had come to the point with this woman Исус е в момент в разговора с тази жена, where she asked for the water. когато тя вече иска, моли за вода. She said, I would like to have that water. И тя каза, бих искала да имам тази вода. And if I was there, Ако аз бях там, I would say to Jesus, аз бих казал на Исус, this is the moment. това е моментът. She's asking for it. Тя иска водата. You have been leading her through the conversation. Ти водиш в разговора. You have come to the point. И си дошъл в момента, Now she has opened the heart. в който сърцето е отворено. Now she's ready for it. Тя е готова да Please, приеме. God, this is the opportunity. Моля те, Боже, това е възможността. Give her the water now. Дай й водата сега. But the Lord gives her nothing. Но Бог не й даде нищо. He says, Той каза, and if only he hadn't said that. и ако само не би казал това, I mean, that was the vulnerable point in her life. това е чувствителната точка в живота й. I mean, he could touch a lot of things, but that he was touching just that point in her life, that was a disaster. Той можеше да докосне много неща, но той се докосна до тази част от живота й, която беше напълно So разрушена. instead of giving her the water, Вместо да й даде водата, he was promising her the water. той обещаваше водата. And she was asking for the И тя water. искаше водата. And instead of giving her the Но water, вместо да й даде водата, he turned the back to her той се обърна обратно към нея and he said, и той каза, go and get your husband. иди и вземи, доведи съпруга си. He went for the thing in her life which had to be changed. Той се докосна до това в живота й, което трябваше да бъде променено. Now wait a minute. Чакайте един момент. The Lord is speaking to you tonight. He's speaking to somebody here. Господ говори на хора тук тази вечер And he says, и той казва, I've heard your prayers. чух молитвите And ти. you want that revival again. Искаш отново съживление. You want these things to be repeated. Искаш нещата да се повторят. I still have the picture before my eyes. Аз още пазя картината пред очите си. I see a coastline. Виждам един бряг I see thousands and thousands of people in white. с хиляди хора облечени в бяло. I see them walking out in the water Виждам ги да влизат във водата with their pastors. с пасторите си. I hear that they are baptized.
Те са кръстени във водата. I myself, there was no room for me. I was standing in a boat outside. За мен нямаше място, аз бях в лодка на другата страна. And I shouted with a loud voice, И със силен глас извиках: we baptize you кръщаваме те in the name в името of the на Father, Отца, the Son, Сина, Jesus Christ, Исус Христос the Holy Spirit. и Святия Дух. And all the pastors, И всички пастори they went down in the water. влязаха във водата с They хората. came up again. Издигнаха ги обратно. And Scripture says, И Словото they казва, have come up from the water че от водата to излязоха, walk in newness of life. за да вървят в новото на живота. So tonight, Тази вечер, 25 years after, след 25 години, the Lord is coming among us. Бог идва сред нас. If you only knew who is speaking to you, Ако само знаехте кой говори, you're wrong. вие сте в грешка. If you think it's just the preacher who was here 25 years Ако си ago, мислите, че е само проповедник, който е бил тук преди 25 години, there's another preacher here, друг проповедник има тук. and he knows your problem. Той знае проблемите ти. He knows what you have been fighting for, Той знае с какво се бориш, what your flesh has been fighting с for. какво плътта ти воюва. He knows your fleshy ambitions. Той знае плътските ти амбиции. He knows all the time you have used, all the days, Той знае всичките дни, времето, което си използвал for a program which is only of the flesh. за проблеми, които са само в плътта. So tonight, Тази вечер he's knocking at your door. той чука на вратата. He's taking you out. Той те хваща, And he хваща те And he says, и казва: go and get it. иди и го вземи. Go and get it what you have won. Иди и доведи What you have used all your energy to get. това, за което си използвал цялата си енергия. Let me see it tonight. Нека го видя. Come and show it to me. Покажи ми. Go and get your husband. Иди и доведи съпруга си. And she said, И тя каза. Тя каза, And some of you will have to say that tonight. И някои ще трябва да кажат това тази вечер. She said, Тя каза: I have none. нямам съпруг. I have really nothing. Никой нямам. Nothing of great value any longer. Нямам нищо от голяма ценност I вече. have tried so hard. Толкова много се опитвам. I've been at the well so many times. Толкова пъти идвах на I кладенеца. still have to come out because I'm still thirsty. И все още трябва да продължавам да идвам, защото Some of съм you are still жадна. thirsty. Някои от вас тази вечер са все още And Jesus жадни. is visiting us tonight Исус ни посещава and тази speaking вечер. about the living Той water. говори за вода жива. And living water is the revival. А живата вода е съживлението. He's speaking about the revival. Той говори за That съживлението. before the revival breaks loose, Но преди съживлението да дойде, He wants to have from you Той иска от теб a word of truth. дело, което е дело на истината. A word of truth. Слово, което е истинско. What is the situation? Каква е твоята ситуация? What do you have? Какво имаш? Personal. Лично. I can see some trails of the Holy Spirit. Виждам следите на Святия Дух. When I hear the songs, Чувам песните, hear the praises, чувам хвалението. the Lord has been working Бог е работил and He is still working. и Той продължава да работи. But she is asking Jesus, she's Но asking, тази жена пита Исус: are you greater ти по-голям ли си than our father Jacob? от отца ни Яков? Are you greater? По-велик ли си? And I would answer you tonight, И аз бих отговорил тази вечер: yes, He is greater. да, Той е по-велик. He is greater than anything we have experienced until Той now. е по-велик от всичко, което сме опитали до днес. The revival in 1989 was great, Съживлението през but He 1989 has беше something which is велико, even greater. но Той има нещо, което е още по-велико. He says to Nathanael, Той каза на Натанаил: do you really think it's great that I said to you that I saw you under the tree there? мислиш ли, че наистина голяма работа, че ти казах, че те видях под дървото? You're going to see greater things. По-големи неща ще видиш. And that is what the Lord is promising us И tonight. това, което Господ ни обещава тази вечер. A greater revival. По-голямо We съживление. are not just looking back on our memories, Не просто гледаме на нашите спомени, but a flood of the Spirit. но потопът на Святия Дух. Many souls saved, Много души спасени, many bodies healed, много тела изцелени, many demons cast out, много демони изгонени, many evil spirits driven away. много зли духове
изгонени. We want to see greater things. Искаме да видим по-велики неща. We want the living water. Искаме живата вода. And we say to Jesus, Ние казваме на Исуса, give it to me. дай ми живата And вода. Jesus, he will answer, И Исус отговаря, go and get your husband. иди вземи съпруга си. Go and get what you have worked so hard to get until now. Иди и доведи онова, за което си работила до момента. Let's come back to the facts. Идваме отново при фактите. Let's come back to your life. Нека се върнем към твоя живот. What fruits are there? Какви са плодовете там? I'm not speaking about results. Не говоря за ресурси. Because there's a difference between results and fruits. Не говоря за резултатите, защото има разлика между резултати и плодове. What fruits are there? Къде са плодовете? Какви плодове The имаш? Lord is looking and says, go get it. Господ казва, иди и ги доведи, I вземи want to ги. see that basket full of fruits. Искам да видя кошницата пълна с плодове. I want to see a meek spirit. Искам да видя смирен дух. I want to see a peaceful mind. Искам да видя миротворен ум. I don't want that person who is slamming the doors. Не искам да видя човека, който тръшка вратите. I don't want this one who is yelling at other people. Не искам този, който вика на другите. I don't need a people who is driven by sexual desires. Нямам нужда от хора, които са движени от сексуални желания. I don't want that man who says he's a Christian but sitting at night with serving on the internet. Не искам мъже, който казва, че е християнин, но цяла нощ стои на интернет. I want the truth tonight. Искам истината тази вечер. I want you to present the truth. Искам да разберете истината. And he says to her, И той казва, when she say, I have none, когато тя каза, нямам then съпруг, it was not easy for her to say, не бе лесно за нея да because каже she това. has used all her life. Защото целият си живот е използвала. One time, Един път, second time, два пъти, third time, три пъти, 4 times, четири пъти, 5 times. пет пъти. And the one you are using now, the one you're living now, that's not real, that's not the real one. И този, с който живее сега, не е истински. And she says, Тя каза, господине, I have none. нямам. And Jesus said, Исус каза, there you said a true word. най-накрая каза истината. That was a true word. Това бе истинско слово, истинска дума. We have come down to the truth. Накрая идваме до истината. So when we come down to the truth, И когато стигнем до истината, we shall be surprised to see ще бъдем изненадани да видим, that the Lord is helping us. че Господ ни помага. And then Jesus said to her Защото и тогава Исус и каза, that what you have said, that is the truth. And she answered, Lord, the woman said, I can see that you are a prophet. Исус и каза, право си казала, жената му отговори, Господине, виждам, че си пророк. So that was the first thing she could see. Това беше първото нещо, което тя видя. That was not the whole thing. Не беше цялото нещо. He is more than a prophet. Той е повече от пророк. But later, Но по-късно, in the same chapter, в същата глава, he says to her, той казва, Messiah, Месия, that's me. това съм аз. So he gave her the whole truth. Даде и цялата истина. In John 4, В Йоан 4 глава. many chapters until the end of the gospel. И много глави до края на Евангелието. In John 4, Йоан 4, to a stranger, на един странник, poor woman, бедна жена, a sinner, грешница, standing at the well стояща на кладенеца, of Jacob, на Яков, where all the sons of Jacob had been. където всички синове на Яков са били. They threw their brother Joseph in the well. А те хвърлиха Йосиф They в sold him to the кладенеца. Midianites. Продадоха го на чужденци. He came into the house of Potiphar. Той дойде в къщата на Потифер. And the wife of Potiphar, И съпругата на Потифер, she wanted to tempt him, тя искаше да го изкуши, but he ran away. но той избяга. He did the right thing. Направи правилното Temptations нещо, will be there, защото изкушенията ще and they will бъдат там. come like a flood. Ще дойдат като потоп. And they will not only come from the east, Не само от изток, but they will especially come from the но west. те специфично ще дойдат от запада. Especially from the west. Специфично от запада. I want to tell you something. Искам да ви кажа нещо.
which has been on my heart concerning this journey to Bulgaria. което е било в сърцето ми относно това пътуване в България. That's a personal testimony. И това е лично свидетелство. On the 15th of September, the 15th of April 2010, На 15 април 2010 година I was in the desert of Israel. бях в пустинята на Израел. Me and my wife, we have been living there for 20 years. Съпругата ми и аз живяхме там 20 години. We have been living in Israel for 20 years. В Израел 20 години. And 12 years in the south, in a terrible place called, by Moses, it's called the terrible desert of Zin. За 12 години в пустинята, в едно ужасно място, което Моисей каза, ужасната пустиня Цин. The place where we are living is terrible because it's so terrible hot. И то е ужасно, защото е толкова, мястото е ужасно, защото е толкова горещо. It goes to 53 degrees in the summer. През лятото става 53 градуса. It's 250 meters under sea level. 250 метра под морското равнище. It's a boiling pot. Наистина е като врящ, кипящ котел. And sometimes I ask the Lord, И понякога тогава питах Господа, what have I done that I should end up here? какво толкова съм направил, че ме доведе точно тук? But the Lord has a plan. Но Бог винаги има план. So on the 15th of April 2010, И на 15 април 2010 година, when the sun was setting, когато слънцето залязваше, I walked out in the desert. аз вървях в пустинята. And I made sure that the sun was away. Вървях, когато слънцето вече залязваше. I didn't look at the weather. I didn't look at the weather, the horizon. Не гледах на времето, на хоризонта. I looked at my dogs. Гледах кучетата, които бяха с мен. Because if the dog went with me, ако кучетата бяха с мен, it was all right. значи времето е добре. It was cool enough that it could go out there. Достатъчно хладно, за да се върви. And if it didn't go with me, ако кучето не идва с мен, I better have to stay. По-добре да стоя, защото е много But горещо. that day I went out with the 3 dogs. С 3 кучета излязах него ден. The heat was still shimmering over the surface of the sand. Все още можех да видя горещината върху пясъка. And you know there are many people who come and tell us the Lord spoke to me. И много хора да ти казват, Бог ми говори. They say God has spoken to me. Те казват, Бог ми говори. It's a great thing. Голямо нещо е, велико. To say. Да кажеш. You must be sure. Но трябва да бъдеш сигурен. But when I say to you tonight, но когато ви кажа тази вечер, that day, че него ден, on the 15th of April, на 15 април 2010, 2010, in the desert of Zin, в пустинята Цин, 250 meters under sea level, 250 метра под морското равнище, the Lord spoke to me. Господ ми говори. It was God. Бе Бог. And if you ask me again, и ако ме попитате отново, are you sure it was God? Сигурен си, че бе Бог? Not your own thoughts? Не твоите мисли? No ideas? Не твои идеи? Did you hear a voice? Чули глас? I would say, бих казал, I heard no voice. Не чух глас. But God spoke to me. Но Бог ми говори. So what did he say? Какво каза? And I would say now, he said the same thing as he will say to you tonight. Той ми каза същото нещо, което ще ви кажа тази вечер. He said, той каза, you will have to do something about that thing. Ще трябва да направиш нещо за това нещо. That thing. Това нещо. I didn't know what it was. Не знаех кое е това нещо. I knew a little about it. Мъничко знаех. But I was convinced. Но бях убеден. You have to do something about that thing. Че нещо трябваше да бъде направено за това нещо. On the same day. На същия ден. The 15th of April. 15 април. 2010. 2010. The minister of religion in my country, Denmark. Министърът на религията в моята държава, Дания, made a committee. Направи комитет, сформира комитет. Consisting of theological professors, богослови професори, bishops, епископи, priests,
свещеници, very learned people, много учени, and they got 150 days to consider one thing. и на тях им бе дадено 150 дена, за да могат да решат едно нещо. And after 150 days, they should give their answer. И след 150 дни трябваше да дадат отговор. She made the committee on the 15th of April 2010, and that was that thing God spoke to me about. Тя, министърката, сформира този комитет на 15 април 2010 и това бе нещото, за което Бог ми говори. Now, what was it that the committee should consider in 150 days? Какво е това решение, което комитетът трябваше да направи до 150 дни? That was that thing. Това бе това нещо. What was it? Какво беше? Well, the committee should consider Какво трябваше комитетът да реши? if it was possible Те трябваше да решат дали е позволено, възможно, that couples of the same sex could be married in the church before the altar. те трябваше да решат дали е възможно двойки от един и същи пол да бъдат женени в църквата. That same-sex marriages could take part in the national church. Дали бракове на двойки от един и същ пол могат да стават в националната църква. 150 days Те имаха 150 дни to consider that problem. да решат, да намерят решение на този проблем. And we are people here. А ние сме люди тук, хора тук, And you don't need 150 days to answer that които question. не се нуждаят от 150 дни да отговорят на този въпрос. Do you need 150 days to answer that Имаш question? ли нужда от 150 дни, за да отговориш на този въпрос? Is it possible for same-sex people to be married before the altar in the church? Is that possible? Do we need 150 days? Възможно ли е хора от един и същи пол да се бракосъчетават в църквата? Има ли нужда от 150 дни, за да го решим? I believe there are persons here who can say never. Вярвам, че има хора тук, които биха казали никога. I only need 10 seconds. Имам нужда само от 10 секунди. Then I can say that it can never happen. И тогава мога веднага да кажа, че никога не трябва да се But with случва. this you have today to do with a global question. Но всичко това има връзка с един глобален въпрос. And the Ukraine. В Украина, например, Today it is announced in the radio днес по радиото казват, that they will probably come into the EU. че те може би ще бъдат прияти в Европейския съюз. I don't know what is really has happened, but I only heard the news. Не знам какво стана, но слушам новините. And I can tell you, И мога да ви кажа, if the Ukraine has accepted that offer from the EU, they have accepted as the only condition that they will have same-sex marriages in their country. ако Украина наистина ще бъде прията в Европейския съюз, те ще го направят единствено ако признаят бракове между двойки от един и същи пол. So we just have to go back in history. Трябва да се върнем за малко в историята. Abraham, he had a family member. Авраам имаше член на семейството. His name was Lot. И този мъж името му беше Лот. And he settled down in Sodom. И той живееше в града наречен Содом. And one night before he went to bed, Една вечер преди да си легне, he saw two high persons approaching to той the city. видя двама високи мъже влизащи в града. And he went out to meet them. И той излезе да ги посрещне. And he said to these two men, И той им каза на тези мъже. he said, you must come into the city, he said. Той каза, трябва да влезете в града And then you must come and live in my house. и трябва да дойдете в моя дом. And the two men said to him, А те му казаха, very provokingly, много провокиращо, no, we are not going to take into your house. няма да влезем в дома ти. We are going to overnight on the square. Ще спим на площада. And Lot, when he heard that, Когато Лот чу това, he said, never do that. той каза, не правете това. Never overnighting on the square. Никога не спете на площада. Never stay in the square overnight. Никога не стойте за цяла нощ на You площада. must come into my house. Трябва да влезете в дома And ми. the Bible И Библията says казва, he urged them. че той ги притисна да влязат в дома му. When they came into the house, Когато влязаха в дома, all the men of the city surrounded the house. мъжете на града заобиколиха къщата. And they were not soft speaking.
И те не говореха меко. They wanted to break the door. Те искаха да щупят вратата. And they said, bring the men out here. Казаха, изведи мъжете. And nobody can alter the Hebrew text. И никой не може да промени, да смекчи еврейския текст. They'll try to do it. Те са се опитвали да го направят. But the Hebrew text is clear as crystal. Но еврейският текст е кристално ясен. Take them out to us. Той казва, че те са казвали изведи ги, so that we can lie with them. за да ги познаем, да лежим с тях. Men with men. Мъже с мъже. Women with women. Жени с жени. Now married in the church. Сега бракосъчетаващи се в църквата. Everywhere in the church of Denmark, it happens now. Навсякъде в датската църква се случва. And I'll tell you. Ще ви кажа. Do you want to have a revival? Искате да имате съживление? You will have to take a stand against these things. Ще трябва да застанете срещу тези неща. Revival is not only coming to bless you. Съживлението не идва просто за да те благослови. The revival is coming to make an army. Съживлението идва за да изгради армия, who can stand up against sin, която може да противостои на греха. and who will do something about it. Армия, която ще направи нещо. So what are we doing in Denmark? Какво правим в Дания? Yeah, we are a little group of 300 people. Ние сме малка група от 300 човека. We are met together. Срещахме се We've заедно. got hold of a lawyer. Наехме адвокат. And he's a good Christian lawyer. Добър християнин адвокат. And you know, we have in our constitution we have a very fine paragraph. Защото в нашата конституция имаме един чудесен параграф. Our constitution says that the state is obligated to promote the church. Защото имаме параграф в конституцията, който казва, че държавата има задължение да опази църквата. So our lawyer is taking 8 bishops. Нашият адвокат взима 8 епископа And one governmental minister и един министър, правителствен министър to court и ги вика в съда. In the end of October. На края на месец октомври. And there are many people who tell me, и много хора ми казват, you can't do such a thing. Не можеш да направиш такова нещо. The church is not doing such a thing. Църквата не може да направи такова нещо. The church is praying and fasting. Църквата трябва да се моли и да пости. But it's not doing such a thing. Но не може да прави такова нещо. I will tell you, we are doing such a thing. Но аз ти казвам тая вечер, ние правим точно това нещо. Scripture says to Pharaoh. Scripture says to Pharaoh. Писанията говорят на фараона. This is the reason why I have raised you up. Това е причината, поради която те въздигнах. That I can show my power on you. За да покажа силата си чрез теб. That my word can be announced in the whole land. Че делото ми да може да бъде възвестено в цялата земя. And we have the possibility now. А ние имаме възможността сега. In television. По телевизията. On the radio. Радиото. All over the nation. По цялата нация. To announce the word of God. Да прокламираме Божието слово. Romans 9:17. Римляни 9:17. Scripture says to Pharaoh. Там пише, писанията говорят на фараона. The cause, the reason why I have raised you up. Че причината, поради която аз Бог те въздигнах. I have raised you up. Въздигнахте. That is that I will show my power on you. За да покажа силата си чрез теб. So that my word. За да може моето may be announced. Слово да бъде прокламирано. For the whole land. В цялата земя. This is what we are up to. Това е срещу което сме се изправили. Take a stand against sin. Ние заставаме срещу греха. So on the 15th on the 9th of April 1989. На 9 април 1989 година. Something happened in Varna. Нещо се случи във Варна. And I promised you in the beginning of the meeting that just before I close. И в началото на проповедта ви обещах, че точно накрая I'll tell you what happened. Ще ви кажа какво се случи. And what seems to have been forgotten. И какво като че ли е било забравено. That after that we announced from the roof. След като проповядвахме от покрива. Tihomir and I. Тихомир и аз. Standing together. Заедно стояхме. Let my people go. Казвайки, пусни людите ми на свобода. God bless you, brother. Бог да ти благослови, братко. Hallelujah. Алелуя. And after we have said that, след като казахме тези думи,
We asked people to go into the church in groups of 200. Ние помолихме хората да влязат в църквата на групи по 200. And in the church we had two big scrolls. И в църквата имахме два огромни свитъка. And in these scrolls was written В тези свитъци бе написано, that we will promise the Lord че ние ще обещаем пред Бога to stand up against sin. да устоим срещу греха. And that we will work for the kingdom of God И че ще работим за Божието царство, until a revival has broken loose. докато съживлението дойде. So that we can come against the pharaohs. За да можем да застанем срещу фараоните. Yes, and then we said to all the people who came in, И тогава казахме на хората, които дойдоха, if you will sign this, ако подпишете това, we will give it ще го дадем to the two pharaohs, на двамата фараона, which at that time was in power. които бяха във власт по това време. It was Тодор Живков Тодор Живков and Gorbachev. и Горбачов. And after they were signed, the two scrolls, И след като свитъците бяха подписани, the scroll disappeared. те изчезнаха. Yesterday I heard somebody tell me what happened to them. Някой вчера ми каза какво се е случило. Before yesterday I really didn't know what happened to these Преди two вчера не scrolls. знаех какво се е случило с тези свитъци. But yesterday there was a young lady who said I was in the car, Но вчера едно младо момиче ми каза, бях в колата. who got the scrolls. И ние взехме свитъците. We went out of the church. Излязохме от The църквата. police was walking after us. Полицията ни преследваше. We went into the car. Но ние влязахме в колата. It went off like a jet, like on the air. И като самолет излетяхме. The small ladder with a blue light was coming after И us. малките милиционерски коли с сини лампи ни следваха. At a certain time we came into a small street. Но в един момент дойдохме в малка улица. We jumped out. Изскочихме, излязохме от We колата. had a pram in the car. A pram for a car, child. Имахме кошче за бебе в Yes, колата. yeah. And we put the scrolls in the pram. Сложихме свитъците в него. And we walked И вървяхме to the presidential palace. до президентският палат. And we gave the scrolls. И дадохме свитъците. And after that we walked И след това отидохме to the Russian embassy. до руското посолство And we gave the scrolls. и дадохме свитъка. And the scrolls seems today to have disappeared. И изглежда като че ли свитъците днес са изчезнали. So now what are we doing? Какво тогава да направим? We're inviting you Ние ви каним, because the Bible says защото Библията казва, that when Moses че когато Моисей saw that the first tablets were broken, видя, че двете първи плочи бяха счупени, God spoke to him. Бог му проговори. It's written in Exodus chapter 34 verse 1. В Изход 34 глава, първия стих го пише. God said to him, Бог му каза, you'll make two new ones ще направиш две нови плочи and I'll make the same words. и аз ще напиша същите думи. So we'll suggest tonight, Ние ви предлагаме тази вечер, not only suggesting, не просто дори no, предлагаме, we will proclaim tonight ние прокламираме тази that we вечер, are making two new scrolls че правим два нови свитъка with the same content, със същото съдържание. and we invite you И ви каним to Varna във Варна Sunday, тази неделя October 5th, на 5 октомври, 5 o'clock in the evening. 5 часа след обед. If you're ready Ако си готов, to put your name елай подпиши името си on the scroll, на свитъците, like they did in 1989. както направи през 1989 година. God saw 5,000 names on the two scrolls. Бог видя 5000 имена на двата свитъка. He knows all the names. Той знае всички имена. He knows those who succeeded. Той знае онези, които успяха. Because there are some who have succeeded, we can see that. Защото някои наистина са успели. And he knows those И той знае, познава онези, who failed, които не са успели. who didn't came through with the word of dedication. Които не удържаха на думата на своето посвещение. Now in Acts 13, В Деяния 13 глава it's written, е записано, David че Давид was faithful to the Lord, бе верен пред Бога, served the Lord служи на Господа in his generation. в своето поколение. Okay? Добре? In his generation. В своето поколение. He served the purpose of the Lord in his generation. Той служи на Божиите цели в своето поколение. So there's a generation which has passed now. Има едно поколение, което е преминало сега. A new one is coming up. И ново поколение е издигнато. And the Lord has a special purpose for this generation here. И Бог има специално
специална цел за това поколение тук. And if you want to have a revival, И ако искате да имате съживление, you will have it, ще го имате, but you will come to understand когато разберете, that it's going to be a war че ще бъде война against the flesh. срещу плътта. It's the spirit and the flesh. Защото е духът срещу And плътта. the flesh will come from everywhere. Плътта ще дойде от всякъде. And it will be specially prompted by this sin of Sodom. И плътта ще бъде промотирана най-вече от грехът на Содом. It's already in your country. Вече е и във вашата държава. Soon it will come into the legislation. Скоро ще влезе и в законодателството. Soon you will have conditions if you want to connect that or that. You will have conditions to accept that also. Скоро ще има условия, които трябва да бъдат спазвани, ако искате да направите нещо. But when we sign the scrolls, Но когато подпишем свитъците, next Sunday, идната неделя, October 5th, на 5 октомври, in Varna, във Варна, if you ask for the place, we can't tell you. ако питате за мястото, не можем да ви кажем. Because we're in Bulgaria, Защото сме в България, where things are decided within hours. където нещата се решават в последните часове. You have to tell them months before. Ако искаш там да имаш събрание, трябва да им кажеш месеци напред. But here we say where we are tonight, Тук казваме където сме тази вечер. and tomorrow we tell you where we are tomorrow. И утре ще ви кажем къде ще бъдем утре. And Sunday you will know where we are in Varna. И в неделя ще знаете къде ще бъдем във Варна. And if you have another program Sunday, Ако имате друга програма в неделя, change it. променете я. Change it. Променете я. Come to Varna. Елате във Варна. Sign the scrolls. Подпишете свитъците. Give it to us. Дайте ни ги. And we shall do the best И ние ще направим on най-доброто. this new opportunity В тази нова възможност in the face of the Lord. пред Божието лице. Hallelujah. Халелуя! A new revival is knocking at the door. Едно ново съживление чука на вратата. It's not like the old ones. Не е като старите съживления. It's a new vine. Нова лоза. And you cannot put the new wine on old sacks. Ново вино. И не можеш да поставиш новото вино в старите мехове. Then they will break. Защото те ще се скъсат. And the wine will be lost. И виното ще бъде разсипано. And the old sack will be spoiled. И старите мехове също ще бъдат скъсани. So the Lord is making a new thing. Бог прави едно ново нещо. Because the new wine is a dangerous one. Защото новото вино е опасно вино. It's a wild wine. То е диво вино. And it's going to do a lot of things in the hearts of men and women. И ще направи много неща в сърцата на мъже и жени. And the Lord is ready to give you a drink. И Бог е готов да ти даде питието, за което Before можеш. you get this living water, Но преди да приемеш тази жива вода, before you get this living water, преди да приемеш тази жива you вода, want the word of truth. Той иска дума на истина. And if there's anything in your life which needed to be cleansed out, Ако има нещо в живота, което трябва да бъде изчистено, изгонено, cleansed away, изчистено, you want it to be done. Той иска това да бъде направено първо. You want us to repent from our sin Той иска да се покаем от греховете си and to come into a newness of life, и да влезем в новостта на живота, a holiness of life, в светостта на живота, which is the only thing което е единственото нещо, with which the Church of Christ can withstand the devil. с което църквата на Христос може да противостои на дявола. So tonight, Тази вечер I have shared with you споделих с вас a message послание, which was prepared което е било приготвено almost 50 years ago. преди почти 50 години. It was announced for the first time here in Sliven За първ път то бе споменато тук в Сливен 25 years ago, преди 25 години and it's announced again here in Sliven, и отново тук в Сливен е споделено and it's announced again here in Sliven, and it goes back almost 50 years ago. и има почти 50 годишна история. So we should listen with the same open heart, Ние би трябвало да слушаме със същото отворено сърце, and we shall come to experience за да имаме същата опитност, that the Lord is giving us His Spirit която Господ ни дава чрез Духа си, and helping us into that life, за да ни помогне в този живот that lifestyle и в този начин на живот, which is worthy който е достоен for the kingdom of God, за Царството Божие for the majesty of the Church of Christ. и за Majesty. величието на Църквата Христова. Yes. Hallelujah.
May the Lord bless you. Нека Бог ви благослови. I will ask you all to stand up for a moment, Ще ви помоля да се изправите за момент, because I want to pray for you. защото искам да се моля за вас. And if you're one here who has received this message tonight and say, well, this is a word of truth also for my life. Ако сте тук и сте приели това послание, казвате, това е послание за моя живот. Also say it more directly. Или нека го кажем по-направо. If the Lord has touched you Ако Господ те е докоснал with these words, с тези думи, go and get your husband. иди и доведи съпруга си. Let me see. Нека да видя. If you've been touched by that, Ако Бог те е докоснал с това слово and you know you have a word of truth to say to the Lord, и знаеш, че имаш истина да кажеш пред Господа, I shall ask you at the end of this meeting, ще ви помоля на края на това събрание silently to put up your hand. да издигнете ръката си към небето. Not as a sign for me, Не е знак за мен, but as a little radar up to God. но знак към Бога, малък знак към You're Бога. saying to God, И казвате на Бога, I'm the one, Lord. аз съм този човек, Господи. You've spoken to my heart tonight, Ти си говорил на сърцето ми. and I want to tell you the truth. Искам да ти кажа истината. What is the truth about me? Истината за мен, So I may be included за да мога да бъда in the включена waves of revival във вълната на съжалението, which will come upon this country. която ще дойде върху тази страна. In the name of Jesus В Christ. името на Исус Христос. All those who are touched by the Spirit, А онези от вас, на които Святия Дух говори и са докоснати от Духа, just raise your hand, дигнете ръце към небето and I'll pray for you. и ще се моля за вас. Lord, I ask you Господи, аз те моля that you come upon this congregation да дойдеш върху това събрание with the power of the Holy Spirit. с силата на Святия Дух. I ask you, oh God, Моля те, о Боже, you know the depths of hearts. ти знаеш дълбочината на сърцата, You know the many tears. знаеш сълзите, You know the sufferings. знаеш страданията And you're telling these people, и казваш на тези люди тази вечер, this is not the end. че това не е края. There are more to come. Има още неща, които ще се More of the случат. sufferings of Christ. Повече от страданията за You're Исус. telling them that they shall not look for spectacular things, Ти казваш да не търсят спектакълните неща, but that they shall look for the truth. но да търсят истината. The truth in the Bible. Истината на Библията. The truth about their own lives. Истината на нашия живот. So that they are not walking around in a sort of illusion, За да не живеят в илюзия, but that we are coming to the facts of truth. но да дойдем до фактите на истината. So I ask, Lord, Аз те моля, that Господи, you come with the spirit of revelation ела с дух на откровение upon these people here, върху тези хора, so that they may say as this woman, за да могат да кажат като тази жена: Lord, now I see. Господи, сега виждам. Oh God, Боже, аз give виждам. the same as you gave to this woman at the well. Както си отговорил на жената при You opened her eyes кладенеца, towards the situation of herself, отворил си очите към ситуацията на живота й, the situation of the village she was living in, ситуацията в селото, в което е живяла. and she declared, И тя декларира: Lord, I see. Господи, аз виждам. So I ask you, Lord, Моля те, Господи, give this open eyes to these people here, дай отворени очи на тези хора тук. a spirit of discernment and revelation, Дух на разпознаване и на откровение. spirit of truth, Дух на истина. in the name of Jesus Christ, В името на Исуса Христа, our Lord. нашият Господ. Amen. Амин. Hallelujah. Халелуя. Amen. Амин. Халелуя! Може да вземем нашите места. Докато нашите музиканти спеха една последна песен, с която благодаря на Бога за всичко това, което Господ говори и каза, а то беше много важно. Много съм малък да правя разговор на този велик Божий мъж. Това, което се сподели, само искам да кажа: да, може да вземете, да. Никога в Библията не виждам гласа на съживление да е бил в областта на нормалното, в областта на естественото. Винаги гласа на съживлението е бил нещо
свръхестествено и предизвикателно, да излезем от нашата комфортна зона. И хора, не знам колко и как ви звучи това, което имаме като продължение на пророка. На 5 октомври, дена на гласуването, да отидем във Варна и да се подпишем. Аз също го приемам много искрено, много сериозно към мен и към моята църква. И искам да ви кажа, че това е нещо много сериозно, което мисля, че всички ние, ако обичаме съжалението, да не гледаме така сивото ежедневие и това, което църквата ни предлага по принцип. Хора, нека да направим това, което имаме като покана от нашия народ. Аз искам да бъда там на 5 октомври. С това искам да ви оставя и нека да спеем една песен и също да благодарим на нашия пророк, Божий мъж, който беше до нас и сподели. Който има уши, Библията казва, нека чуе, що говори духа към църквата.